Сега живеем в демократично общество, при което и двамата родители работят усърдно, за да изхранят детето или децата си. Общество, в което не би трябвало да допускаме отношението аз плащам, аз определям. Жените даваме живот, съхраняваме го и оцеляваме, и за мен е престъпление да го омаловажаваме, все едно сме виновни, че участваме в едно чудо повече. Но можем да покажем на партньора си колко много го обичаме и че точно той ни е нужен и никой друг. Дали можем да ги променим по своя образ и подобие? Не, и няма нужда. Затова, ако не искаме да сме вечните отчаяни съпруги, трябва да приемем мъжете си такива каквито са. Да знаем какво да очакваме и отново да обичаме. Това поне си струва. Струва си също да видим и един материал на Христина, какво правят българите от чужбина у нас, нещо, което е свързано с изкуство. В Националния дворец на културата всички почитатели на изобразителното изкуство могат да посетят една изложба, за която ще научите малко повече в следващите минути от един от кураторите на изложбата, Мила Ангелова. Мила, здравейте! Разкажете ни малко повече за това, което ще се случи в Националния дворец на културата. До 11 септември на третия етаж в Националния дворец на културата представяме изложбата "Толкова близо, толкова далече", като това е първа изложба по рода си, тъй като ние сме замислили това да се превърне в една творческа матрица и да се превърне в ежегодно събитие. Този път сме се фокусирали върху съвременни български автори, които живеят и работят в чужбина, като представяме 15 творци. Особеното на тази изложба, мисля, че е така едно от най-важните неща е, че изцяло идеята идва от кабинета на заместник министър-председателя Симеон Дянков и е организирана благодарение на неговият екип, Държавна агенция за българите в чужбина, Национален дарителски фонд 13 века България и Фондация Кредо Бонум, като това прави един много голям проект. И крайният резултат за мен е една много интересна изложба, в която зрителите могат да видят и живопис, интерактивни инсталации, кинетична скулптура, видеоарт. Има какво да се види до 11 октомври. Да заповядам. Да ни разкажете нещо накратко за хората, които застават за всички тези произведения на изкуството, на които зрителите на TV7 могат да се насладят, посещавайки изложбата. Те са между 20 и 40 годишни. Спечелили, разбира се, известност с творчеството си изцяло в Европа, но малко познати в България. Малко познати като имена в България, да, като пример мога да дам Сандра Стойчева, която е спечелила през 2011 година талант на годината в Холандия, което за нас е с творбата си "Пясъчен часовник", в което времето тече наобратно, което също представяме тук. Аз съм вече в компанията на Сандра Стойчева и на това, което е направила тя и това, което всички почитатели на изобразителното изкуство и изобщо на авангардното изкуство могат да видят. Това е една интересна инсталация, а разбира се един часовник, който тече наобратно. Разкажи ни, моля ти се, за това, което представиш тук. Представям две неща. Вълната, която е вдъхновена от морето, от движението на морето, от това, че като се гмурнеш летиш, камъните са на дъното, какво става, ако камъните правят вълни, дали ти самия можеш да летиш във въздуха под тях някъде. Всичко е свързано с гравитацията по някакъв начин, повечето ми работи. А пък пясъчният часовник е втори шанс да си върнеш времето назад. Не е възможно. То бърза, бави се, но никога не спира. Аз няма да те помоля да ни разкажеш как точно постигна този обратен ефект и да ни разкриваш тази твоя творческа тайна, но ще се радвам да ни разкажеш за наградата, която часовникът ти донесе. Минала е комисия в университета, който завърших. По време на изложбата след дипломирането обадиха ми се по телефона и ми казаха, че съм избрана за номинации на STRP, се казва фестивала. Така, аз печелих първа награда на Public Choice, на публиката. Интересното на тази изложба и необичайното е, че тя е от български автори, които живеят и творят извън пределите на страната. Разкажи ни къде живееш ти и защо избра да представиш таланта си и творчеството си не в България. Аз живея в Амстердам. Не се връщам често тук, освен да си построя нещата или да се вдъхнува по някакъв начин за новата си инсталация. Поканиха ме да участвам в тази изложба и понеже ми е първа изява тук, веднага се съгласих. Сега ще ви представя още един от творците и талантите, които представят творчеството си на тази изложба. Аз съм в компанията вече на Рада Якова и разбира се, сред нейните картини
давам ти думата, разкажи ни за това, което представяш ти на тази изложба. На тази изложба представям картини, които досега съм показвала в Виена и в София също. Това е картините, които по някакъв начин могат да ме представят. Избрано от последните 2 години мои работи. А имаш ли намерение да се върнеш в България и да правиш тук това, което правиш много успешно в Европа? Да, аз точно за това казах, не искам да се ограничавам в място. Аз не казвам даже на никой, че съм от Виена, от Холандия или от България. По-скоро смятам, че мястото не трябва да ме ограничава. Има ли някой, към който така специално искаш да имаш отношение или да събудиш определена емоция и чувство? Аз съм много приятно учудена от реалното внимание към изложбата. Постоянно идват хора, постоянно някой се вълнува, интересува. А защо прие поканата да станеш част от тази толкова българска изложба, която всъщност е започнала живота си далеч от България? Има изяви, които може би не бих приела, но тази приех с гордост и аз всъщност харесвам и още повече, отколкото и очаквах. Много добре се случват нещата тук.